Здравейте, уважаеми зрители! За първи път изданието на предаването Като спор след срещите на Левски и ЦСКА от поредния кръг на родната ФБет лига. В случая поредния редовен кръг. И последния. Да, искам да кажа последния редовен кръг всъщност. Какво да ви кажа? Очаквана победа на ЦСКА, може би така, прекалено лесно дойде. И то пред, пред празни трибуни. Но отново като сценарий по предния матч срещу Хебър, паднаха бързи голове в началото. Футболистите взеха да играят така в червени екипи по-отпуснато, по-спокойно. И като че ли една закономерна победа. И въпреки, че сина отбор на Ботев Враца не е лош, симпатичен отбор, бори се, опитва се да играе в футбол, както се казва в така, клишираните публикации. Но просто може би има и по-сериозна разлика в класите. А и както каза Морале след мача, отбори като нашите се опитват поне да изкарат първото по време без гол. После става по-лесно, но в случая не се получи така. Армейците воеха с 2 на 0, след това още 3 гола. Ботев върна един. Хетрик на Назон. И статуквото остава непроменено. Една точка за Тлодогорец. И 5 финала. 5 интересни финала в така наречените плейофи, които при нас не знаем защо продължават да са в усъкътен вариант, но може би някой знае там по горните етажи на футболната централа. Честно казано, съмнявам и там да знаят защо. Ами, аз не знам. Все пак това изисква да се събереш, да седнеш, да обсъдиш, да вземеш някакво добро решение за българския футбол. Явно там не са много-много при сърце такива неща. Беше въведен преди 3 години с, нали, заради... Ето беше заради пандемията, тя отдавна очумя. Отдавна очумя, дори преди няколко дена Световната здравна организация обяви, че вече COVID не е световен проблем здравен, което означава така вече пада и друго нивото на внимание към това заболяване. Абе, Жоро, знаеш, че наскоро бях в Германия. Там един твой близък човек ми каза, че в Германия вече дори при положителни тестове за COVID не те освобождават от работа, ако нямаш симптоми. Да, при положение, че в Германия беше една от най-строгите държави в началото. Именно, именно. Не знам. При нас има много така загадки в футболния съюз. Как функционира и защо функционира. А пак тук отменяме да кажем 5 кръга с презумпцията заради COVID, защото това беше повода да се намалят от 10 кръга, т.е. всеки срещу всеки, нали, домакинство и гостуване, да стане само по един матч между съответните отбори. Не знае ни причина. В Германия вече с положителен тест се пускат на работа, ако нямаш симптоми. Явно има създаден така наречения... Тук правим някакви прецеденти да се толерират едни отбори за сметка на други. Айде, в този случай не да се толерират, но да няма равнопоставеност. Нещо ново под слънцето има ли? Аз последните 15-ти на години не знам. И лошото е, че с времето се задълбочават нещата. Нищо не се случва. Едни празни приказки се говорят. Че не виждам какво може да се случи в нашия. Сега в случая да кажем, че ЦСКА София ще съобщи нищо, че има само матч в Разград. Няма никой да утре, това казвам, утре ще е Левски, в други ден ще е примерно ЦСКА 1948, после Локо и така нататък. Няма никакво значение кой е ощетения. Ето е нелепо просто. Въпросът е, че... Нелепо е, че не се взимат никакви мерки. Въпросът е, че не трябва да има ощетения. При положение, че не го налага обстановката. Значи, вариант добре при трибуния, вариант. Да, бе, тогава никой нищо не каза. Тогава бяха затворени заведенията, пускаха по една трета зрители на мачовете. В началото и въобще не пускаха. Така, и то справо. Маски, и разредени, с 1000 условия. Сега идват пълни, слава Бог, сега се пълнят стадионите от време на време у нас. Обаче тази реакция и по-скоро липса на реакция от страна на централата. И не знам как да нарека, не искам да използвам по-груби думи. За пореден път показва, че родния футбол е изгнил много и то от главата. Много изгнил. Но нека да продължим с темата. Това е част от темата. Да, първа загуба на Левски. Мисля, че след първата загуба беше тази пролет от Черно море. Сега толкова по-лив.
Ами, то спомня се, че топ ще се оплака нещо. То беше, ще стигнем до там. То беше ясно, че в един момент, аз след 11-ти поредни мача без победа, си пожелах да има така серия само от победи, долу-горе учих, долу-горе. Беше ясно, че в един момент, както свърши и една черна серия, така ще свърши и тази положителната, без допуснат гол, поредни мачове без, айде без загуба да го кажем, защото не са само победи. За мен най-важното е дали по-бързо от очакваното идва края на инерцията, която беше от, наследена от Станимир Стоилов, или просто е един, дай Боже да е така, един мимолетен слаб матч. Тъй като няма какво да си кривим душите, Левски изигра изключително слаб матч. Да, имаше всички шансове не само да не загуби, а и да спечели, но това не променя факта, че играта беше далеч от тази демонстрирана в предходните двубой, която също не блестеше, кой знае колко, но все пак беше доста по-добре. В двубоя срещу Локомотив София не се видя почти абсолютно нищо като замисъл в играта, като висока преса, с която Левски се славеше, като хъс, като амбиция, като нищо. Слаб Левски, не бих казал, че загубата е заслужена, или по-точно победата на Локо Пловдив, може би равенството щеше да подхожда най-много на двубоя с оглед играта и на двата отбора, защото пък и Локо Пловдив реално не създадаха абсолютно нищо. Дори гола е индивидуална класа. Много хубав прецизен удар от границата на наказателното поле, малко пред нея. Не е някакво изработено положение, да кажеш, че с няколко паса, примерно, са матирали защитата на Левски. Индивидуален проблясък, който в крайна сметка реши мача. Няколко минути по-късно един много добър удар на Илиан Стефанов от наказателното поле. Можеше да възстанови равенството. Хоркаш тогава се намеси блестящо. И в крайна сметка победа за Локомотив Пловдив срещу, с чисто сърце можем да си кажем, срещу в този матч слаб Левски. Слаб Левски и още по-слаб съдия, понеже започна с това, че Топозаков е имал претенции. С абсолютно право има претенции. Още от началните минути се видя долу-горе на къде ще духа вятъра. Не казвам в никакъв случай, че съдията е виновен за загубата. Но с такива едни симпатични отсъждания винаги може да се повлияе в едната или в другата посока. Спестени червени картони, едни фалчета, едни чудеси. Айде ще прекъсна с това, че съсетих от все сърце искам да пожелая бързо възстановяване на привърженика на Локомотив Пловдив, който в 16-та минута, ако не се лъжа, беше изнесен с носилка от трибуна Бесика и след това изкаран, отведен от стадиона с линейка. След мача Александър Томаш съобщи добра новина, че всъщност още на полувремето дикторът съобщи, че привърженикът е в съзнание, а след това и Александър Томаш, че е в стабилно състояние. Дай Боже, по възможно най-бързия начин да се възстанови привърженика, защото смятам, че тук няма никакво място за пристрастие и за цветове, когато става въпрос за човешки живот. Да се върна обратно на съдията, още в предното предаване, ти ме пита за червения картон на Андриан Краев. Аз казах, че за мен не е червен картон, макар че всички специалисти съдийски казаха, че е категоричен червен картон. И в крайна сметка се съгласявам, защото не съм специалист по съдийството, но за мен беше, да кажем, най-малкото леко попресилен
И тогава се обосновах, че е имало далеч по-брутални балти, които са разминавали с жълти картони. А да не говорим, че за някои отбори даже не се свири и фал в подобна ситуация. Примерите се стоят в интернет пространството. Но тук се извади така смело директен червен картон. На Филип Кръстев смехотворен жълт картон. Аз въобще съмнявам, че имаше и фал в тази ситуация. Той побърза така да бръкне в джобчето, да извади жълтия картон. Тук се продължи с... Айде да не са тенденциозни, ама с някои доста странни съдийски отсъждания. Пак казвам, по никакъв начин това не е оправдание за загубата на Левски. Защото нямаше някакви, да кажеш, супер фрапиращи съдийски грешки, но те не такива тънки моменти, живи и здрави да са. Топозаков за мен съвсем резонно имаше претенции след матча и той визира този и предходния матч, за който аз също имах претенции към съдията, въпреки така всеобщото мнение, че се е справил с двубоя. Искрено се надявам това да не е някаква умишлена тенденция срещу Левски, макар че започва долу-горе на такова да прилича. Но в крайна сметка, когато играта не ти е вървяла, когато не си надиграл категорично противника, когато не си създал кой знае какви положения пред противниковата врата, най-малкото не е уместно да се оправдаваш със съдията. Затова и казвам, посочвам, че според мен имаше съдийски грешки в ущърп на Левски, но това не е оправдание за загубата. От тук нататък... Имаш уникална шанс да се залепите за гърба на 49-44. Имахме, пропуснахме го. Разликата се остава 5 точки. Имахме шанс да направим 5 точки преди малко. Сега сме гонещи. Разликата се остава 5 точки. Още след броени дни може все пак да се стане 2 точки. Само че ако... Аз казвам 5 интересни мача с така 6 отбора, които са добри всички до един. Всеки може да бие всеки, не знам дали не се гласи с мен. Абсолютно, абсолютно. И затова, това, което аз пожелавам, да се играят мачовете, както се казва, мачовете наистина да се играят, пък каквото сега покажа. Много ми е съмнително това твое пожелание, доколко ще се сбъдне. Не искаш ли да се играят мачовете? Ви искам. Те така или иначе ще се играят мачовете. Няма да има пауза. Нека по-да се играят. По-да се играят, добре. Айде да, но по-да се играят. Така или иначе, да, Левски изпусна страхотен шанс да е на две точки зад ЦСКА 1948 и след няколко дни вместо да се надяваме, че ще се съкрати до тая кота разликата с червените, можеше да се надяваме, че ще вземем трето място при евентуална победа. Излизахме и точка напред вече. При все, че и ЦСКА 1948 е видно, че не се намира в най-добрата си форма. Още повече и при отсъствието на Ивайло Чочев срива е очеваден. Излезаха информации дори за срещи между Тодор Янчев, не между Чочев, между Тодор Янчев и финансовия благодетел на 1948, че едва ли не има последен шанс да се справи с ситуацията. А пък в интерес на истината знаем, че и там тренерското място е доста проветливо. Определено. Но както и да е, ние темата ЦСКА 1948, да. Имахме възможност да само след няколко дни сме трети в класирането, пропуснахме. Със сигурност това няма да стане след матча с 1948, но така или иначе Левски с тази игра, която демонстрира срещу Локо Пловдив, много трудно може да се надява на нещо в първата шестица. Много трудно. Дай кажи да спрем до тук, защото мачовете започват. Да, тук няма и какво... И пак пожелавам мачовете да се играят. Жоро, аз имам още едно пожелание, да, може би с това да поприключим. Феновете на Левски спрат да бъдат тъпкани в някакви клетки.
Що това беше грозна картинка вчера. Да, няма то това е пожелание към кой? Към домакините. Към отбора домакините. Към целият български футбол, към БФС, към държавата, да вземат малко от малко да мислят. Аз не виждам чак такъв проблем да се беше играл двубоя в Пазарджик. Най-добре направим като Аржентина. Какъвто вариант имаш, дай Боже, съвсем скоро да стане и Лаута готов. Ще е за Аржентина да направим вариант. Без гостуващи фенове. Най-лесно ще стане. Няма да има ядове за Аржентина. Ими тогава общо взето ще има 4 губещи отбора в България. До някъде и Варна. До някъде. Грозна картинка беше оградени с железа, с някакви строителни скелета. Не отива, не подхожда. Пак кам, идеята е хубава, защото нали, Лоута ще стане едно прекрасно съоръжение. Но не е станало. Но все още не е станало. И трябваше да се намери някакъв друг вариант. Пак кам, мисля, че варианта, който се обсъждаше да се играе на стадиона на Хебър, не беше лош. Не беше. Добре, така, окей. Окей ли? Добре. То съвсем скоро те зачистяват мачовете. До следващия път.